И така, здравейте! Днес ще ви се снимам как може да направите Windows XP сервер пакет 3 да е. Професионално Windows XP е ето. Това ви трябва. Просто не ми излиза. Ето това е моят компютър. Слаб е и снимам клипове. И нямам видеокарта. Работещо. Хубаво. И така, run, след това, така, run, пишете това. Това, пишете OK и ви появява, и ви дава това. Така, малко, така, така. Натискате това. Третото. Scale Local Machine. Така. После Systems. Current Control Set. Control. И търсите тук Windows. И така. На някой може да е така. Някой може да знае, някой може да не знае. Значи, тук мен ми е 200. Ако искам да е 3, трябва да е 300. Аз искам да е 3, искам да ми е 2. И затова натискате OK и рескате си компютъра. Аз няма си го рескам и затова. Боже.